За административната реформа в МВР, госпожо Никола, предлагам да не говорим, за да не се отдалечаваме всъщност от най-важната. Тази реформата на Темида, заради която всъщност днес тази седмица в България пристига и мисията на Европейската комисия. Защото, както казахте в началото, за реформа на Темида е необходимо какво? Казахте хъс? Хъс, гняв. Гняв. Защо гняв? Не можем да бъдем безразлични, когато избухва скандал след скандал. Те станаха поредица от скандали и те не са само за една година. Припомних ви... Случая с Борилски 2008 година, когато отново френски посланик и френската държава тогава се ангажира с този случай, за да търси справедливост в нашата държава за наши граждани, за наше момче потерпешо. И тогава подсъдимите получиха присъда. Бяха оправдавани на две инстанции, което показва, че действително системата има проблеми. Виждате, че след така въведената тема от френския посланник, като че ли общественото мнение веднага се люшна, беше готово да приеме тезата за гнилите ябълки. Аз няма да конкретизирам, защото не познавам казуса. Днеска прочетох становището на Софийския градски съд, където се твърди, че освен на фирмата, която е предявила претенции за неплатежоспособност, след това са се присъединили още три фирми. Двете от тях са напълно удовлетворени. Това признава самия съд. Само искам да вмъкна така едно изречение. Константна практика и всъщност това е повелята на закона. Обезпеченията и мерките, които съдът налага като предварителни мерки, са само в една посока. Да се запази имуществото на длъжника, така че фирмите, които са претърпели неуспех, които не са били получили своите вземания, не са обслужени техните договори, да могат да получат, да бъдат удовлетворени. Така че това е изискването пред съда. Да, а в случая то е било много нахвърлено. Сега нека да изчакаме проверката. Аз съм абсолютно сигурна, че компетентни съдии ще прегледат всички доказателства и ще се произнесат по отношение на тези съмнения, въведени в обществото. Но мене ми се иска да мислиме за нашата държава и за върховенството на закона по начина, по който съвсем скоро президента Обама така се обърна към американските граждани, защото се коментираше съдебно решение за това, че не се допуска, производство срещу белокожият полицай. Той каза, Америка е изградена на принципа на върховенство на закона и всички трябва да го съблюдаваме. И ако ние се умеем да мислим по този начин... Госпожо Николова, какво върховенство на закона, след като те манипулират случайното, което е не случайно разпределение? Да, стана ясно, че това е часа се чука. Кокошкарска история на системата. Но вижте, тук освен проблема Чаналова, виждате, че има и други лица в този епизод, защото друг разпределя делата и там се чука 2 часа, докато се получи евентуално желание докладчик. И какво? Висшия съдебен съвет отново ще разследва този софтуер, който е доказано манипулиран, доказано даваш възможност да се корумпира съдебната система. Аз слушах днеска една съдийка, която каза, че от 2009 година те сезират Висшия съдебен съвет за това, че системата може да бъде манипулирана. А при вас, в БОРКОР? Не, ние нямаме такива задачи. Висшия съдебен съвет, това си е правителството, така да се каже, на съдебната власт. И те трябва да вземат отношение, но обстоятелството, че това се търпи, че се знае, че... Чухте ли днес как каза? Ние сме надживяли един от представителите на Висшия съдебен съвет. Каза, ние сме надживяли 10 правителства. Всъщност това ли е правителството на България, което може да рейдне, да открадне една фирма? Вижте, с своите бездействия. И българската конституция, и закона за съдебната власт са направени така, на магистратите се дадат добри условия за работа. Несменяемост, неподсъдност. Това са важни жалони за това да се обезпечи действително подчинение само на закона и на доказателствата по делото. Това е едно от съсловията, за които са положили най-много държавни грижи. И въпреки това бяха онези скандали. Нали си спомняте с Приморско и имотите? Непрекъснато. Сега, много е важно в четвъртък
в Брюксел, в този десант на българската власт, бяха едновременно и министъра на правосъдието Христо Иванов и главният прокурор Сотир Цацаров. За неговото посещение не се говореше много, но е много важно, защото и единия, и Иванов, и Цацаров имат предложения как да бъде променена Темида. Добър сигнал е към българската общественост обстоятелството, че и главният прокурор и министъра на правосъдието започнаха да гледат в една посока. Препоръките, анализа, който прокуратурата е направила, обстоятелството, че всеки прокурор трябва да отговаря и да се очертая кръга от неговата персонална отговорност. Въпросът доколко више стоящите прокурори могат да се намесват и по какви правила. Те искат децентрализация, обаче Татяна Дончева в това студио каза, че всъщност става въпрос за мимикрия. Докато не го видим... По отношение на предложенията на Цацаров. Аз не мога да се съглася точно с думата, темата, термина мимикрия, защото така са очертани отговорностите и на магистратите в съда. Търси се отговорност на съдията, търси се отговорност на прокурора. Изрично е записано в НПК, че прокурора е господар на досъдебното производство. Тоест, след като той има един голям кръг от правомощия, той трябва да носи отговорност доколко, как е упражнил този кръг. Тъй като темата е много сложна, предложенията на министър Иванов и на прокурор Цацаров могат ли да ритнат кошера? Могат ли да тази ярост, за която вие говорите, да, пък днес лидерът на Демократи за сила на България, Радан Кънев, просто каза, че трябва да си отиде този Висш съдебен съвет. Значи трябва наистина ножът е опрял до кокала. Да, както говорих за гняв, аз вече виждам гняв в хора, които познават съдебната система, защото Радан Кънев е адвокат и защото той също има много собствени наблюдения върху начина, по който се печелят дела и това, че понякога адвоката се чувства бесилен, когато разкаже на своя клиент как ще се развие едно дело, а то се случи точно обратното и не може да се знае дали това се случва поради некадърност, неподготвеност или по корупция, или всичко взето заедно. Това, което предлага министър Иванов, разделяне на съдийска и на прокурорска колегия на Висшия съдебен съвет, това, което предлага Цацаров, децентрализация на прокуратурата, възможно ли е да даде база за такова ритване? Аз започнах с това и може би ще приключа при вас моето участие последният начин. Трябва да се започнат чини много спешни, много интензивни разговори с самата съдебна система. Всички, които са били част от нея, както например съм аз и тези, които в момента практикуват, трябва да се произнесат по отношение на тези мерки. Да, добре е прокурорите да не кадруват при назначението на съдиите и обратното. Добре е да има една по-висока отчетност и... Но ако не се извадят кадърните, почтенните магистрати, те не застанат начало на системата, ние ще продължаваме да се говорим в този омагьосен кръг. А ако не беше посланник Ксавие Лапер де Кабан, който само да кажа на зрителите, че при предишния си престой в София като пресаташе, той много добре познаваше мутренският период на България. Така че той има страхотна чувствителност за това, което се случва и едва ли е бил подведен. Но не може днес френския, утре германския, в други ден американския посланник да казват гнилите ябълки, махнете ги. Безспорно е, че съдебната система е част от липсващата държавност и при положение, че чужите, а и българските инвеститори, защото ние можем да дадем много примери на откраднати фирми от български търговци, от български производители. Те също са се жалвали многократно. Аз си спомням, че когато нямаме се време, разтури инспектората на Върховната касационна прокуратура в кабинета на главният инспектор на прокуратурата, бяха намерени купища дела с данни за нарушения на магистрати. Които не са били разглеждани. Които не са били разглеждани, са упражнявани за натиск, но все пак те съществуват. Разбрах. Елеонора Николова, заместник директор на БОРКОР, с надежда, че Иванов и Цацаров ще направят нещо в компанията на Европейската комисия.